Жабки зелени. Книжка с стихове от Анита Тарасевич. Лисица. Незнайна лисица на баба през двора, щом грейнат звездици, минава отскоро. Цветята намачква, в доматите тича, такава дивачка, реда не обича. Да кажа обаче, кокошките наши, все първи носачки, тя всъщност не плаши, че май е решила яйца да не носи на своите мили лисичета боси. А ето, че ловко е взела обувка, сандал и пантовка с копринена джувка, бутуш му касина, дори я преска и джабанка синя, последно от днеска. По-мода тя явно реших се увлича, на нас да е равна, на нас да прилича. Писмо ще й пиша, там ще го сложа, обувки излишни тук няма, госпожо. Върнете ги в двора, служете в редици, че те са за хора, а не за лисици.